Няма такава коса. Къде Защо ба? ли си ти такава коса? Блондина. Я се стига си се страхува от мене. Целият свят иска да ме види, а ти не искаш да ме видиш. Как става това нещо, обясни ми, мило чадо мое, сладко малко дъще майчина. А ти като пай? И на италиански говоря вече. Полудях! Нищо на дядо да има Коледа. Виж какви подаръци дали ти донеса дядо Коледа. Ау, пияно имаш, Далия? Кой дойде още? Радика. Кой си не Дядо дойде? Коледа от миналата година. Радика. Виж, Честита Коледа! виж дядо Коледа и кой си дойдоха? Виж сега Те на са какви сме приятели. приятели с това момче, гледай сега. Кой си, да? А виж какво донес дядо Коледа, гледай! Далия! И влак? Съм приятел с бабко ти Косио, чичо ти Косио, На Далия! него колко подаръци е носил. Далика. Далия! Далика. Далия, къде е Косио? Далика, какво правиш, бе? Къде си, бе? Давай, Косио! Давай, Давай! давай, Приятелю! Давай. Той беше много послушно момче през годините и когато идвах на гости, той не плачеше, не покрутяше. Подарък сте сгреших последния подарък, една гадна кола му купих, но нищо! Нищо, важното е, че върви, тия толкова е спокойно. Не е като на дядо Коледа шегата, дето е лято зимна. Виж, пияно, влакче и тези неща какви са. Ти трябва много да се слушал тази година. Виж, имаш влак, имаш и подаръци. Колко много подаръци има, Даша? Мерче, пухне ли това? Да, кажи мерси на дядо Коледа. Дай му целувка. Ау, браво! Отвори ги, нека преди да сме тръгнали. Момило дете да отвори подаръците, да видим все пак. Добре. Ой, какво е Айде, това? дядо Коледа си тръгва, защото има и трябва да отиде при други деца, които са служили. Кажи му чао. Кажи чао. Една, Дай му дай пет точки. една целувка ще Добре, целувка на дядо Коледа. Браво! Айде, да пусне дядо Коледа сега. Айде. Айде, ела, те гуща. Добре, няма. Айде, стига толкова. Ето. Танцува, освен да е лош и да сплаши децата. Мило дете Какъв глас имаш, дядо Коледа? Разрева тук, хората решиха, че ще ходят, не че ще подарява подаръци на теб. Далия. Далия. Кажи му чао на дядо Коледа. И кажи мерси. Ама погледни ме. Кажи мерси. И аз те обичам. Кажи, чадо ела мое. дядо Коледа. Това ще е голям спомен. Чао. Чао. Чао, дядо Коледа. Чао. Чао.